И здравейте, хора! Днес ще ви покажа за тези, които не знаят. Някой може да... Тоест, някои са от мой клас и знаят какво е това. Но някои не знаят. Може. Не знам кой ми гледа канала и кой не. Но сега ще разберете. Ще направим... Какво означава дифузия? Дифузия означава... Само да налея вода. Дифузия означава да се разтвори вода и захар без външна намеса. Тоест да сложим захар в тази чаша без да бъркаме. И за да се разтвори. А ако почнем да бъркаме, вече дифузията се разваля. Не знам, може и аз да бъркам, но аз съм сигурен, че е така. Така, сега нека да пробваме вода и захар. Ето виждате вода, чиста вода. Слагаме малко над 2 лъжички захар. Айде всичката. Той да го прибера. И ето. Виждате ли захарта на дъното? Като се разтвори, ще дойде естествено. Тук ще спирам клипа. След около половин час. Чакайте. Сега не може да го хване. Няма захар. И да искате да има, няма. Защото се е разтворила в чашката. Да видим дали е вкусно на здраве. Не е зле. Но може да се разболееш. Има вкусна, как да ви кажа, като го питате втори път, все едно ядеш повърня. Надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се. По пижама съм. Абонирайте се, харесайте клипа и чао, чао, бай-бай.